Ето как да поддържате своите перли чисти. Избягвайте контакт с химикали, парфюми, козметика, лак за коса и почистващи препарати могат да повредят повърхността на перлите. Нанесете козметиката и парфюма преди да сложите перлите. Почиствайте перлите след носене. Използвайте мека, суха кърпа, за да избършите перлите след всяко носене. Това ще премахне потта, масла и други замърсявания, за да запазите техния блясък. Как да съхраним перлите? Избягвайте контакт с други бижута, съхранявайте перлите отделно от други бижута, за да избегнете надраскване. Използвайте мека кутия за бижута или турбичка от мека тъкан. Не съхранявайте перлите в пластмасови турбички. Пластмасата може да отделя химикали, които да повредят перлите. Използвайте меки, дишащи материали като коприна или лен. Периодично почиствайте перлите по-обстойно. Проверка на наниза. Ако перлите са нанизани на нишка, проверявайте периодично състоянието на нишката и сменяйте, ако е необходимо. Препоръчва се нишката да бъде възелована между всяка перла, за да избегнете триенето и счупването им. Допълнителни съвети. Не носете перлите във вода. Избягвайте носенето на перли при къпане, плуване или при други водни дейности. Хорът в басейните и солта в морската вода намаляват блясъка на перлите. Носете перлите често. Контакт с кожата може да поддържа перлите хидратирани и блестящи, тъй като естествените масла на кожата им помагат да не се изсушават. Последвайте Swan Pearls за още полезни съвети.